Извънредният пълномощен посланик на Индонезия в България Бунян Саптомо пристигна на официална визита в Търговище. По време на срещата с кмета на общината доктор Дарин Димитров, негово превъзходителство акцентира на икономическите взаимовръзки между България и Индонезия. Аз съм учуден от вашите познания за Индонезия. You know the number of islands. Знаете броя на островите. And also the biodiversity. Както и за биоразнообразието в Индонезия. В някои аспекти при нас ще има последователност в политиката и разбира се в приятелствата с близки страни и близки хора. Наскоро във Варна е бил открит индонезийски шоурум, чиято цел е разширяване на икономическите и търговски отношения между двете държави.